Вие сте с Hotspot, как сте, момичета? Добре сме. Как се казвате? Маги. Илиана. Маги и Илиана, коя песен искате да чуете? На Криско Дропсъм. И кога ще поздравите с нея? Всички от 81-во. Soul. Добре, някой друг? Еми не. Да, 81-во и да. И нея. Да. И мене? Да. И аз те поздравявам, много сте готини и двете.